Не са за 25 сериал най-популярен в света. Малките котенца, яките актриси, хубавите колички. Това е Момина съм за 25. Първи епизод, първи сезон. С ролите на Валя Младенович, Елена Каракашева и Веселка Попова. И започваме. Валя! Аз съм ти много сърдита. Как можа да се отнесеш гадно с нея? Ние пак бяхме поредните приятелки. Видяхме те с Герган. А казва, че е много неприятно с нея. А ние не мразим. Вече не знам. Да. Да имаме изгоря с нея. Има само е. Ако има проблем. Остави ме! Ела, ние сме позволим. Не мога да разбера, защо Валя точно гадно се държи с нас. Ще трябва да намерим много хубави мерки. И тя не послуша. Ти ни послушаш? Защо? Не може ли да ни оставиш да имаме личен живот? Без ти да знаеш всичко. О, не! Валя, какво е причини? Не те допускаме до теб. Махаме се от мамина сълза. Това е най-гадното място. Ти трябва да се махнеш. Аз скоро съм тук. И ти ме причини болка, Валя. Болка! Писани вече от теб. Писани вече от теб. Ти си много лоша. Махни се от живота ни. Махни се от живота ни. Ти нарани чувствата ни. Нарани чувствата ни като буклук и свалено ти веднага. Отскоро Ани той е тук и започва да съжалява. Излез приятел от вас! Не мога. Тя ме рани вътрешно и умно. Тя е много. Какво ще правим? Да попеем малко. Животът ми дава причина. Излезете на приятелството ни! Това вече прекали всичко. Да я хванем. Имам ключове за входа, Валя. Иди да отваряй. Нямаме ги, тя ги е взела. Гадняшко. Какво ще правим сега? Вътре е домът ми. Момини са за 25 стана. Жертва на... Аз съм едно герпа. Да престанем. Да скочим за... Не, това не е момента за това. Някаква такава. Чай ми даде отворено. Йоу. Отвратително. Тя не иска само да ни намери, а да ни убие. Валя. Престани само да отваряш. И да затваряш. Момина сълза е жертва на Дено на Валя. Валентина Младенович. От първия етаж. Какво ще правим, Евели? Домът ни е тук. Съобщение. Какво беше това? Пари. Оле, тя ти взе дома. Тя ми взе. Майка ми, котката. Елия. Котката ми и сметката. Защо? Какво ти направила? О, майко. Това е момента да ти разбия. Оу! Това не е като в филмите. Елия, това вече загрубя. Писмени от мамина сълза 25. Оле, ще отворя! Ще отворя!
ми стемнели. Крис, отвори дърва. Няма да стане! Всичко ще се оправи с песен. Живота ни даде помощ, но тя ни даде демон. Какво ще кажем на родителите си сега? Мамина сълза я изпета. Тя разби мечтите ни, които и до гради. Цял живот я мечташе да живее, но тя разхвърли всичко на вятъра. Демонът от мамина сълза Ни разби до край. какво ще правим сега? Тя е лоша, много дори. Писна ни била от нея, писна ни от нея. Мамина сълза е истински кошмар, с нея само да се живее. Мамина сълза да изпее. Има демон на първия етаж. И сега отворихме сега. Оле, тя ме щупи крака. Ей, защо само трябва да съм златна? Ти си мислиш, че ние сме добри, така? Не, всичко беше постановка. Тя е много зла. Дома ни е вътре! Ще пеем. Мъкни се. Ще пеем сега. За да правим нещата. Но сега няма да се предадем, защото мамина сълза нас пее. Няма да се предадем, ще продължаваме до край. В следващия епизод очаквайте, очаквайте, очаквайте.